каквото искаш. Например, поръчва си това и той почва. Тъга, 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 тъга. Черни вид. Да. Черни вид е това. Е, то средно ли какво? Средно училище и после там отиват... Еми ние що знаем само Широка лъка и Кота? Еми та, не знам. Защото така са ви научили. Тие те кажа, там тие отиват кажа, Широка на, лъка на човек, и от Кота. Дето в Финландия 3 месеца бях при него, ако му кажа, че има такова училище, той ще каже, да. Ама ти нещо е птенса по бърка. Те са до 8-ми клас на то. Ами ти чакай, не ти знаеш, че има едно музикално до Плевен. Аз това за Плевен го знам. Не, сега ще ти кажа какво беше. Едно, той в... Не, летница ми... А, това вече го не знам. Не, ще питам един други, защото там... В няколко... Плевен има едно музикално, да. Да, то в Плевен има. Mm-hmm. Не, едно дето е по пътя на влака за Левски. Ей, това вече го не знам. И там идват много добри музиканти. Левски Търново, топа, това друго. Аз ще питам за това, ще питам и ще си кажа кое е точно. И там... Но в Чернивид училището работи и ти са до 8-ми клас. А то колко има още ден не ги знаем? Да. Ние какво знаем? Широка лъка е Кота? Широка лъка, аз смисъл, ние завършваме там и отива по Широка лъка. Е ти кога там ли си бил? Ма не, аз не съм удил. Смисъл, аз бях в Чернивид и от Чернивид като завърших, после в горския техникум, смисъл такъв станах дърводелец и оттам после в Търновото художник и от Търново в Габрово па машинен инженер и така. И сега тук работа в Рико Стил. Абе, ти си човек на изкуството. Ама иначе на таком. Смисъл права такива дърворезби, разни такива работи. Аз съм ходил тук по Орешак, поетера съм ги гледал. И пречи ли това снимам? А? С камера. Ето като искаш му сни. Защото се чуваш на записа, ама... А, ти си ма снимал, аз съм те записал, ами ти какво си мислиш? Как си казваш ти? Светосов. Иначе ме викат Цуки в Тетър. И в Търново... Човек, ти имаш заряд в тебе, дето не го използваш. Аз даже този, тук от Троян, на този... Стърсил, а той преди... Яво, лека му пръст, да, аз го знаех. Аз снимах моментални снимки и той се снимаше при мене. Той е живял у нас. Той викаше, ей, да. Много не обичам да дам пари. Дай, ела да пише една бира тук. Викам, бре, ай, какво правим сега? Може бяло нас, у нас е живял някакви години. И смисъл, преди 4-5 години аз бях в Созопол, бях там барман. Аз отих където му е паметната плоча. На Силистар. На Силистар, на скалици там лепнато. Брат му се фръга, че жена му е влезнала да се къпе. Нали, той дърпа вълнението, той се фръга и той другия се фръга, и аз се фръгам и аз ще спра камерата, не мисля.